Ти помниш ли как се казваш? Откъде си? Накъде отиваш? Състоянието много бързо се влошава и скоро дори няма да ме разпознава. Без да се обадиш, не искам да ходиш ни никъде. Разбрали ме? Ти мене помниш ли, бе? Оня ден долу в махалата ти дадох 20 лева на заем. Чичо, стояне! Нали ти казах цигари? Отиваме на гости на сестра ти. Ти знаеш ли коя съм? Е, после ще ти кажа. По цял ден свириш на акордеон. Ама не спираше. Верно, никога не си бил за риба. Бил съм, само дето не съм ловил. Добре, внимавай! Ау! А той свири ли още? Не, откакто мама почина. Слава Богу да ти кажа. Но си ми отслабнала нещо. Ми ние кога си ходим? Кога ще си ходим? Кога ще си ходим? Тата, вратата е заключена, моля те. Ето му, детето. Бонжорно, сър! А деде, защо прави такива работи? Какви сте пари? Жената ми ги даде. Сестра ти? Нагоре. Нагоре. Тя не ми е сестра. Дори да не помни, дори да не знае кой кой е. Тя ми е любовница. Се надявам да усети някаква хубава емоция, да... да усети, че са близки хора и обичани. Много ти благодаря. We'll be right back.